Димо и Мануела, и дядо Димо и баба Минка, каним всички приятели, близки и роднини на изписването на нашия син Атанас. Тържеството ще се състои на 16 юли 2021 година от 12 часа пред домът ни. И накрая към Бог се обърнах с молба дете да прегърна. Ти Боже, над мен си се смилил, ти Боже, за тези ме дарил, ти Сине, живота ми промен.